Петър Ангелов, председател на управителния съвет на Българската асоциация за здраве и фитнес. С него ще разговаряме за притесненията на бранша, свързани с новите бизнес модели и на влизането на посредници. Добро утро! Добро утро, добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Ангелов, днес ръководството на асоциацията ще даде пресконференция на тема има ли опасност от фалити във фитнес индустрията? Коя е заплахата, която ви притеснява? Ако ми позволите с няколко думи да въведа зрителите все пак в темата. Посредниците са във всичките индустрии. Поредната индустрия, в която навлизат, е здраве и фитнес индустрията, както европейското и название. Посредниците най-общо застават между доставчиците на услугата и потребителите. И естествено срещу някаква комисионна. В България от последните 3 години навлезаха два така по-главни посредника. Едната е полска фирма, другата е френска фирма. Заплахата, която е, че за разлика от развитите пазари, където market penetration или пазарното проникване е само 5%, в България само за 3 години те успяха да завземат над 90% от пазара. Тоест, над 90% от операторите работят с такива посредници. Опасността е, че се създава голяма зависимост на операторите от тези посредници. Над 80-90% от клиентите им вече не са собствени клиенти, а те идват чрез тези посредници. И това ги поставя в силно зависима позиция от идването на тези клиенти с тези карти. Това дава възможност, те губят своите клиенти, губят контактите с тях, дава възможност на посредниците да имат доминираща позиция. При договореностите, те, операторите, вече нямат възможност да диктуват своите условия, а трябва да се починат на условията на посредниците. Само да уточним нещо, клиентите на практика се губят, както вие казахте, от самите фитнес центрове, от традиционните, но си купуват карти и чрез тях влизат в същите помещения. Значи в масови случаи клиентите на определена зала, на определен фитнес си купуват карта чрез посредника, защото е много по-евтина, отколкото си купат директно от доставчика. По този начин сега трябва да признаете, че имате положителни страни тези посредници, защото те предоставят една гъвкава и широко спектърна услуга, която до сега нито един оператор не може да достави. В смисъл, че партньорската мрежа на тези оператори е до по 600-700 обекта, което никой няма такава верига в България, която да има толкова много обекти. Не водят ли до повече клиенти като цяло в фитнес залите? Значи, може би има такъв ефект, но той не е доказан, защото има оверлапинг, както е на английски, или при покриване. Значи, вие сте клиент на една зала, обаче не си купувате директно от залата картата, а си купувате от посредника. Дали това ви прави нов клиент? Според мен не. Заради ниската цена, която в момента на пазара, бих я нарекал дъмпингова цена, тези карти стават по-атрактивни и има така наречените, сега да не влизам в подробности, но това са клиенти, които купуват само защото цената е ниска. В такъв смисъл създават нови клиенти. Но дали това са клиентите, които действително са постоянни и лоялни клиенти, или те купуват нещо само защото е ниско? Всеки от нас е изпитвал това чувство. Отиваш и купуваш нещо само защото цената е ниска. Но това не ме прави постоянен потребител на услугата. Твърда да кажа, че в нашия бранш целта, аз съм представител на асоциацията и нашия девиз е повече хора, по-често, по-активни. Значи ние това искаме. Това не може да стане с едни флуктиращи клиенти, които купуват нещо само защото ефтино. Казахте, че цените, на които посредниците предлагат своите продукти, своите карти, са дъмпингови. Бихте ли дали повече подробности? Абсолютно. Да, кажете, значи, защо смятате? Тази услуга е по-широко спектърна, както казах, от нормалните услуги на един оператор. Тя би трябвало да е по-скъпа. Ако кажем, че една средната пазарна цена в България е 50-60 лева за един месец, нали? Те продават, са стигали до цени и под 30 лева. Това за мен е абсолютно дъмпингова цена. За една услуга, която би трябвало да струва повече от среднопазарната, те взимат два пъти по-ниско от среднопазарната. За крайните клиенти обаче навлизането на посредници в крайна сметка е добра новина, защото, както и вие казвате, това води до намаляване на цените. Как ще убедите потребителите, че този модел не е в тяхна полза и че дългосрочно има минуси и вреди? Ключовата дума дългосрочно. Краткосрочно, действително за тях има полза, ниската цена.
Дългосрочно тази цена не може да бъде запазена, защото тя води до загуби на тези оператори и това може да се види на една от компаниите от официалните финансови отчети, които са публикувани в публичното пространство. Когато, ако не са вече стигнали до монополна позиция, операторите или по-скоро един от тези оператори, естествено ще дигне цената. След това, каквито са сигналите към пазара от тези оператори, че те искат повече хора да тренират, че създават нова публика, техният бизнес модел е противоречив. Те искат да продават повече на компаниите, на купувачите и искат да плащат по-малко на операторите, защото те продават абонаментни услуги на потребители, т.е. на компаниите, а плащат за едно посещение на операторите. Т.е. техният бизнес модел са заинтересовани да продават колкото се може повече и да плащат по-малко на операторите. Т.е. колкото по-малко, не често хората ходят и употребяват тази услуга. Мислите ли, че потребителите ще реагират на всичко това, което обяснявате? В годините сме гледали много подобни случаи. Помните големите вериги за бързооборотни стоки, когато навлязоха в България, причиниха затварянето на десетки хиляди малки магазинчета и какво от това? Хората искат ниска цена. Абсолютно. Значи хората, които се ръководят само от ниската цена, не може да си купиш овче сире за 2,50 и да бъде по БДС. Просто няма такова животно. Ако те искат да купат нещо само, защото ниска цената, добре. Другото нещо, което, ако ми позволите, ще кажа, когато имаш такава карта и може да ползваш много различни спортни дейности, това не води до тези резултати, когато посещаваш само една зала и си фокусиран под вещото внимание на професионалисти, които те водят в процеса и ти постигаш резултати. Защо хората ходят на спорт и на фитнес? Всеки гони някакви резултати. При всяка дейност е така. Когато ползваш картата на посредниците, ти се забавляваш, което не е лошо. Но целта на фитнеса е да постигаш все по-добри и по-добри резултати, които водят до подобрение и до превенция на здравето. При тази карта тяхната, един път на плуване, един път на групови занимания, един път в залата. Добре, не е лошо, но не постигаш те резултати, както ако посещаваш една конкретно обект и постигаш своите резултати. Да внесете яснота и по друг въпрос. Господин Ангелов, защо фитнес залите първоначално се присъединиха, сключиха договор с въпросните посредници, а сега изведнъж се обявяват срещу тях? Кратки отговор е неразвит пазар. Неразвит пазар значи ниска информираност, краткосрочно поглед в бъдещето, бизнес поглед в бъдещето и не са били информирани за опасността. Значи краткосрочните ползи са ясни и са много лесно установими. Те просто получават повече приходи. Дългосрочните не са били ясни, не са били разяснени и една от целите на този разговор, точно ако мога поне да ударя лекичко камбаната, да разясня какви са дългосрочните опасности пред тези оператори. Те стават зависими, те вече нямат собствени клиенти, имат клиенти само, които им идват през посредниците и не могат да диктуват условията. Значи те би трябвало малко по малко да приемат каквато цена им се предложи от посредника. Има ли опасност да загубят бизнеса си и той да бъде придобит от посредника в един момент? Абсолютно има такава опасност. Къде наблюдавате такива примери? Не мога да дам конкретен пример, но един от тези посредници, полската фирма, тя вече са придобили една верига, една по-малка верига и още една зала. Те самите отварят зали и вече стават директно конкуренти в оперативната дейност на фитнесите. Как ще стигна до фалити? С две изречения мога да обясня. Не можеш да взимаш цената, която ти искаш от посредника. Той ти диктува цената. Тя естествено, че е по-ниска, от която ти би го да взимаш сам. И приходите намалят. Идва лятото. По принцип, лятото е слаб сезон. Имаш да плащаш наем, имаш да плащаш заплати, имаш да плащаш други задължения, които ако спреш да работиш с тях, не можеш да ги посрещнеш. Фалит. Вие сам споменахте преди малко, че за няколко години тези посредници са успели да проникнат и да направят близо 90% пазарен дял. При положение, че в Европа този процент е в пъти по-малък. Какво е особеното на българския сектор, че са успели толкова бързо да проникнат? Пак обяснението на развит пазар. След това в България много е фрагментиран пазар. Значи, това значи и малки оператори, почти малко на брой вериги, те не са с голям брой фитнеси. И това
малките компании, които са в сектор, те нямат възможност за собствен маркетинг, за собствена рекламна кампания. И когато дойде един посредник и казва, ще правя и маркетинг, и рекламната кампания, ще водя клиенти, много лесно да ги примамат и да ги вкарат в тази своя мрежа. Има ли шанс обаче бизнесът в бъдеще да се развива и да оцелее без подобни посредници? Даваме веднага пример с хотелския бизнес, където платформи като Booking.com правят много сериозна част от приходите и въобще и резултатите на дружествата в нишата с апартаментите, в апартаментите под найем, например, Airbnb, знаете, да. Да. Пак, както губи пари, всичките знаем. Точно тя така, не печели пари. Да. Както Uber, продължиме, както Foodpanda, има много примери. Точно така, възможно ли е обаче в вашия бизнес на практика да се случи същото? Да, не, посредниците да ги няма. Според мен те са добре дошли на пазара, те имат своето значение, защото все пак предоставят услуга, до която до сега не е била на пазара. Но когато се възползват от недобри пазарни практики, като дъмпингови цени и като монополизиране на пазара, това вече не е добре. Според мен те имат своето място, но те имат своето място в една ниша, която не може да бъде 90% от пазара. Готови ли сте да сезирате компетентните органи, ако имате доказателства за дъмпингови цени? Ще повдигна въпроса на управителния съвет на асоциацията. Моето лично мнение е, че би трябвало да сезираме компетентните органи, по-специално КЗК. Днес се очаква да представите изследване за рисковете, свързани с навлизането на тези посредници в европейски мащаб. Какви са констатациите и изводите в това проучване? Мога да ги кажа с, може би, 4 изречения. Първо, те идват на пазара или вече са на пазара. Това не може да спреме. Това е факт. Второто е, не работете с тях. Третото, ако изберете да работите с тях, бъдете внимателни, за да можете да контролирате договорните отношения. В какъв смисъл? Определени часови зони, които са ви необходими за вас. Определен процент от посетителите, които да са с техните карти. Вие да държите контрола. Третото е, тези компании, повечето от тях са инвестирани в размер на стотици милиони долари. Ще дам пример с Джим Пас, която на Нью-Йоркската борса на последните 2 месеца постигна 300 милиона долара. Значи, те са финансирани от умели финансови играчи, които не са дошли на пазара, за да губят пари. Те трябва да си върнат парите, трябва да го измучат от пазара. Откъде ще го измучат? От операторите, естествено. Тези хора не инвестират, за да губят. Благодаря ви много за това участие. Петър Ангелов, председател на управителния съвет на Българската асоциация за здраве и фитнес. Него разговаряхме за днешната пресконференция, която ще даде ръководството на асоциацията на тема има ли опасност от фалити в фитнес индустрията.